Ако подобно съдържание резонира с теб, не забравяй да се абонираш, харесаш и коментираш. Това помага да се разрастваме. Благодаря. Shadows start to rise, every single step hidden under skies. Whispers in the darkness flowing in my veins, bound inside the echoes, chained within chains. Cold as the midnight reflections in stone. Every dream I follow, I walk it alone. Voices are haunting and secrets they grow. Shadow in my vision, forever it shows. Darkened horizon, my voice in the haze. Mystery eternal, carved through the maze. Здравейте! Включване отново, за да ви направя едно кратко видео, в което да ви демонстрирам как да използвате едно единствено упражнение в калистениката, с което хем да тренирате за мускулен растеж при желание, хем обаче да използвате същото упражнение, без да го променяте и да тренирате за мускулна сила. За целта ще ви направя демонстрация с бицепсови сгъвания и разгъвания на хълки. Преди да ви направя самата демонстрация на хълките, може би ще си зададете въпроса защо съм си сложил този паралел и тази дъска тук. Сложил съм я, за да ви направя демонстрация, защо аз отново бих препоръчал да се прави бицепсови разгъвания посредством собственото тегло, а не с тежест. Ако да кажем тази тежест или този дъмбел в момента съм го взел и съм се надценил, тежестта е прекалено голяма и стремежа ми е да правя повторения за сила, обаче идвам тук, слагам си ръката и поради факта, че тежестта е прекалено много за моите възможности, го изпускам надолу, тежестта ще ме дръпне и рискувам или да си разтегна дисталното сухожилие в областта на лакътната става, което хваща бицепса в долната му част, или цялостно да го разкъсам и да стане като в това видео. Видяхте как при скъсване тук бицепсите се дърпат навътре и тогава белята е неприятна. Когато се изпълнява това упражнение на хълки, много по-трудно е да стигнете до такава контузия. Защо? Защото вие нямате тежест, която да я разгъвате и съответно да сгъвате с нея, а вие се отпускате на хълките и от тук сгъвате с тежестта на тялото си към челото и пускате. Демек, ако вие нямате силата, пуснали сте прекалено ниско хълките, вие въобще няма да може да тръгнете тук, което ще ви предпази именно от подобен тип контузия. Сега, височината, която виждате тук в момента, съм я нагласил за изпълнение на това упражнение, когато целта ми е да работя с серии за мускулен растеж или хипертрофия. На тази височина в момента, която горе-долу виждате е малко под рамото ми, нали, захвата, аз примерно мога да изпълна от 8 до 10-12 повторения. Правя ви демонстрация, хващам си кълхите, изпъвам, стягам си тялото тук и почвам. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Видяхте, че на тази височина аз имам резерв за изпълняване на повече повторение. В случай, че аз искам да използвам същото упражнение, но да работя за сила,
Това, което следва да направя, е да пусна хълките надолу. Трябва да нацелите каква височина ви е необходима на вас. Когато пускате хълките, преди да започнете да правите серията, да проверите дали двете хълки са изравнени. Защото ако не го направите, едната ръка ще работи повече от другата и това също е предпоставка за контузия. Аз съм ги свалил горе-долу на максималната височина от земята до хълките, при която аз мога да изпълна минимум 3 повторения. Това ще е и целта при вас. Не дайте да си схвърляте прекалено много и да се опитвате да направите повторение, което дори не може да завършите. Ако това се случи, значи сте пуснали хълките прекалено ниско. Ще ги дигнете малко по-нагоре и ще се опитате да намерите тази височина, която ви позволява 3 повторения. След като установите коя е тя, ще започнете да я ползвате. С времето ще си развиете силата в бицепса и едва тогава ще сваляте още надолу. Сега ви правя демонстрация. На същия принцип пускам се долу, изпъвам си тялото и от тук хоп. И ето ги моите 3 повторения, които ми позволяват да работя за изграждане на сила в бицепсите. Когато става въпрос за серии само единствено за сила, там винаги ще трябва да си оставяте по-големи почивки. Говорил съм вече по тази тема. Не забравяйте да се абонирате, да си пуснете нотификациите, за да може следващото съдържание да стигне до вас. Коментирайте и харесвайте видеята при неясноти. Пишете ми също в коментар под всяко едно видео и до нови срещи. Чао!